Е, най-накрая малко дъжд. Толкова ден го чакаме. И знам ли от толкова сух режим. Но пък си е друго, когато си го усетил, че идва и си в приятна кръчмичка, мога да си сам. Много добро щембе. Това ми е първото щембе беше за цялото пътешествие. Още от ден първи си мисля за щембе чорбата. Обаче все така се случваше, че бях по разни места, дето нямаше. Обаче сега беше чудесно. Така че вали си колкото си искаш, аз си ям щембе.